Здравейте, хора от YouTube. Сега ще снимам на играта Mountain Blade. Както виждате, така се е пускал. Тук Play Mountain Blade. Ако искате да премахнете клипа Escape и ето сега ще зарежда. Това ме дразни. И сега ще ви покажа в менюто какво ще правите там. Аз сега не знам дали мишка да се вижда, защото в миналия клип не се виждаше, но сега отново се вижда. Ето сега като зареди. Ето това ме дразни много. Тук спира. Ето. Ето тук версията показва, че е 1.154. Тук е Tutorial, Multiplayer, Custom Battle, Options, Credits и Exits. Сега ще влизам в мултиплеера. И както виждате, тук може да избирате колко си искате хора да направите. Примерно това съм аз. Ако искате да си създавате Create и името, дали сте мъж или жена. Окей. Тук скин, мустаци, коса. И ако сте рандомизия, Reset, всичко да ви е така. И ако Done. И тук си изберете знаме. Тук има няколко страници. Примерно аз ще съм ето това знаме. И от тук да си хостните игра и да джойните. Сега ще джойна. Ето тук сега. Тук и зад сървърите. Ако искате да не ви са така разбъркани, можете да сте модел и да ви се подредят. Ето така. И за да влезете в някой сървър, цъкате върху него и Connect. Трябва да се изчака малко. И ето ме вътре. Ако искате да премахнете, кликате. И тук дали руснак или англичанин, аз руснак ще англичанин. Тук се избирате какъв човек да сте, примерно аз съм ето този. Сега, ето ме, вътре съм. Както виждате, ако задържите ляв бутон, ви се пренасочва мерника. Ако пуснете и стреляте. Ето този примерно ето това, ще изгръмнем. С хикса, ето като до живота, си го превключвате. И така. А пак с лява бутон се пазите от ударите. Ето примерно този ме уби. Много е трудно. Особено ако ви лаги. Добре, извинявайте, че прекратих. Звъннах им по телефона. И ето сега, опитах се да го убия този, обаче не стана. Ето този тук. Учи го. Ето този дето преди ме уби. Искам да му отмъстя. Този е много добър. И не мога да го убия.
Тъй, че този клип за сега го прекратявам. До скоро.